Здравейте на всички, аз съм Хънтър, добре дошли в 6-ти епизод от поредичката ми на Pathfinder, WotR и неговото Access. Отново се завръщаме в DLC-то на Pathfinder. Така, къде бяхме стигнали обаче? Я да видим, тук сме накрая. Сега, тук си спомням, че имаше една машинария, която трябва да включим, за да мога да се появи една сграда тук най-вероятно. И сега ние какво ще направим по случая? Тези неща. Я, чакай малко. Тук има някакъв символ. 6. Чакайте, бе! Порталите имат някакви... порталите, знаете ли? Какво представляват? Порталите са това нещо. Интересно. Какво ще стане, ако минеме през порталите? Примерно в този ред. Добре, сега ще пробваме да видим. Значи ни трябва първо 6. Това кой портал е всъщност? Този какво беше? Къде съм, не? Това е 9. Значи това е последния, през който трябва да преминем. Тук... това е. 6. Тук имаме... Тук е 12. Значи тук е 3. Значи 6, 3 и какво беше? 6, 3, 12, 9. Обаче това ще го видим сега. Дайте първо да отидем да биеме лошите. Аз мога ли да правя тук да се телепортирам? Не. Не мога там направо да се телепортирам. Кофти, добре. Така. Но сега ще отидем горе-долу в тази позиция. Така. Въпросът е къде се появиха лошите. Чакайте сега, тук на сама портала. Ето тук май са едните. Да! Вижте, тук има нещо като това порталче, което ни е изхода. Така че мисля, че тук са едните. Тук май трябва да са вторите, които се появиха. И може би тук, където трябва да се върнем с третите. Не си спомням къде се появиха третите. Това може да се окаже проблем. Ама сега ще видим. Дали па да не са в средата тук? Не, аз тук сега бях. Не са тук. Добре. Така. Едно по едно. Обаче тук сега няма да използваме. Този портал е 9. На нас не трябва 6, така че няма да използваме сега този портал. Точно така. Въпросът е... Тук лошите като... Ето ги лошите, брат. Тия с хейст гадините му. Добре. Този директно го подпочвам. Момент. Правим ефир. Те са имунто шейкен обаче. Кофти. Добре, не нищо. Ще дойда някъде тук. За да мога да си ги понабия след малко. Така да се каже сега. Аз се притеснявам да не дойдат сам на сам някъде. Но пък ще дойдем тук. Така. Нашия човек ще го изпрати от сам. Тези в момента нямат ход. Аз дали имам някакъв бъв, който в момента ми е свършил. Това блес ли е? Не, това е Дима Слеер Суп. Имам си блес. Окей, значи няма смисъл да се бъфиме с някакви сложни неща. Не бързам да си използваме магиите за сега, така че по-скоро тук нямам какво да си пусна. По-скоро, да, трябва да сме готови за битка. Дали има нещо, което мога да им направя на всичките? Чакайте сега, те са
4, аз си мисля, че са 3 между другото. Аксиомит Гардиан. Дали са имунни на атака? Такива неща. Имун на Evil Eye. Гадно. Аз мога да ни метна хейст, но по-скоро мисля да го оставя за по-напред. Обаче пък мога да ни бъфна след това нещо. Примерно. Да си дадем фаер атаки. Така. Сега този го запукваме тежко. Така. Сега този 7 атаки, този 7 атаки. Кой е втория всъщност? Този далечния тип. Добре, аз мисля да напукаме тоя. Не, аз си бия по този Гардиан. Ау. Вау. Чакай, а този защо не загива? Какъв му е проблема? Regeneration. Magic Weapon, Aligment Chaotic. Какво трябва да означава това? Аз мога ли да го убия с това, примерно? Не мога да го убия с това. Интересно. Как го убиме това, брат? Чакай. Интересно. Alright. This works. Този къв regeneration имаше мале. Добре, ние как сме? Ние нямаме много хилове. Тука и тук ми свършиха хиловете. Сега какво правим? Им скролва. Освен. Ще трябва да му бъфна един хил, защото няма как. Чакайте сега, докато намеря скрола. Ще ми се да... Всеки път, като тръгна да търся скрола, ми се иска да има някакъв вариант да ги сърчваме. Cleanse. Това изглежда като хил, няма значение. Те пък да не са променили иконките сега, защото постоянно има апдейти на играта. И е напълно възможно някой път да променят някоя иконка и да правя да се чуда какво да правя после. Mass Heal, имам 9 скрола. Супер. Аз не го намерих този хил. Обаче той имам 9 скрола Mass Heal. Мога преспокойно Resurrection и неща. Мога преспокойно да си мета по един масов хил. Не той какво ни взима. То по-лошото е, че не са ми останали много. Иначе нищо не ми взима. Всъщност добре си. Така. Малко оверкил, ама какво да се прави? Трябваше. Няма как. Така. Аз съм имал някакви малки хилове, нищо да не се занимаваме прекалено дълго време с хилване, така да се каже. Тия. Едно. Key plate, едно. Metal plate number engraved with 1. Добре. Имат някакви скимтари и някакви други оръжия неща. Какво? Чакай. Съберете ли?
Той само този ли беше? Reinforce Reality. Tear Reality. Чакайте, ще е Reinforce. Тази гадинката, която ни даде възможност да виждаме тия рифтове, за които говориш. Ясно. Добре. Така, сега. Портал номер 6. Само, че портал номер 6 някъде ме закара. Ага, е тук обратно. Добре. Аз сега трябва да се върна и да дойда ето тук. Това беше портал номер 6. Сега трябва да минем през портал номер 3. Но първо трябва да се телепортираме. Да си изпълним тук нещата. Ето минаваме от тук. И отиваме към... Ето тук мисля, че трябваше... Ето тук да са другите лоши. Ето трябва да бием. Така. Телепортче. Моля. Защо не мога да се телепортирам тук горе сега? Ето ги. Ау. Ау. Тежки гадини. Добре, добре, добре. Обаче това му направихме някакъв блайнд. Не, че това му помага с нещо. Ама да. Добре, сега аз мога да ги понакърствам малко. Ако му направя този един кръст. Пляс. Опа, вземи. Така. Това съм го пръснал, това е ясно. Тук има още двама, бе. Брат, чакай. Ай, аз защо така го направи? Трябваше да се хилна. I'm very mad. Защо не съм сложил в райтерния аспект? Не зная. Имам ли displacement? О, май е свършил displacement. Бъфа. Добре, значи в такъв случай идваме ето тук. И ще си направим един displacement. Защото си имаме. Не. Лошо. Не можах да дойда на място. Сега ще ме убият тежко. Спри бе, спри бе, спри бе. Ех, мамка му. Този ме прецака много тежко. Много, много тежко ме прецакаха. Гадните долни гадини. Нищо. Оф. Не знам какво да ги правя, честно казано, но ще им смъкна левела на тия. А той е имунен на Energy Drain. Въобще... Груба работа. Трябваше да оцеля по-далечния май. Поне няма милост за тия.
Така. Не. Селф. Направим си някое друго селф хилче. Даже няколко е така. Защо нямам displacement? Странно. Оп, втората част намерихме. Плюс разни артефактчета. Имам ли бъфове? Имам. 1 hour. Да би да ни е свършило това нещо. Ето той има displacement. Още 24 минути. Аз нямам. Може да съм ми го диспелнали. Или да не го виждам. Не, виждам си всичко. Интересно. Добре. Аз пак ще го бъфна това, така че. Така. Ето сега вече го имам. Нещо ми го е диспелнало явно. Така. Сега също така ще сложа един Sword of Heaven. Мисля да екипираме и Реджил с един Legendary Proportions. Ето така. Тук как сме с бъфовете. Добре, тук си имаме всичко, което ни трябва. Кончето си има каквото му трябва. Айде. Така. Минахме през 6-ти. Сега какво беше? Търсиме 3-ти номер. Портал. Тук 12. Нали така? Всъщност 6. О, не, гледам грешно нещо. 6-3 търсиме сега. А 3 е ето този портал. Да. Окей. Така. Ще вървиме към третия портал. Къде отиде хазва? И сега тук трябваше да има още едни противници обаче. Въпросът е къде сте? Къде се появиха последните години? Я видим сега. Сигурно са тук при машинката. Може би. О, да. Ето ги. Ето ги лошите. Коня ми направо загина, брат. Не, това ще може да го удари. Аз не искам да го ударят. Мале, коня ми пое. Целият демидж. Обаче сега тия ще ги пръсна направо. Коня ми тотално сдаде. Значи тук ще трябва да използваме последния ми хил. И сега тия много бързичко трябва да ги убия. Това е истината. Нямаме друг вариант. Сега аз мога да пробвам да им направя нещо интересно. Например това. Те са двама магиосници тук. Всичките са имунни обаче на това, което им направих. Страхотно. Добре. Коня ми ще загине тук определено. Ама да. Коня загина. Ах, да им се не види, брат. Добре, нищо ще го разрекнем сега. Колко е? Да видим. Wrecking Ray за тази година. Айде да му смъкнем малко нещата на този газар. На този тарикат. За жалост. Нямам какво да им направя. Кой знае какво. Обаче по пример ще им направя така. Не, те неща да се замразяват просто.
Добре. Трябваше марксмена да убия. Така. Няма видим. На тия неща. Направо изфърлих от картата. Това ми хареса. Окей. Този сигурно не мога да го довърши така. Трябва да съм кейотик нещо оба, а той даже имунен от тия неща. Така. Време за хилче. Не, избързах с хилчето. Трябваше да направим първо изрекшена. Ама нищо. Връщаме Конко. Той сега няма бъфове Конко, ама то май поне за сега свършихме с битките. Така че всичко е точно. Какъв е маничък. За че свикнах тук всички да са някакви грамадни типове. Така. Кончета няма кръв. Добре, значи тук сега вече обаче ще си направим един масов хил. Така. И. Мога да си му дам стрейн. И отделно мога да си му дам и... всъщност това го няма. Обаче мога да си го върна. Така че... И освен това мога да му направя един блър. Така. Това ми стига. Така, тук взимаме последния артефакт. Keyplate 11. И сега... Ето тук трябва да направим нещо с машините. Имаме А, Б и С. Правим сейф. За всеки случай. Да видим сега тук каква загадка се крие. Значи на А е първото нещо, може би. Metal plate. B. 10. Не. Keyplate 11. 10, да. И... Опа, не. Чакай, стоп. И Keyplate... Последния. Опа! Let us not hesitate. The mechanism emits an ear-splitting screech and grinds to a halt. Something is obstructing the mechanism platform. Добре. Понеже сме били на това място и не е станало. А сега? Защо не стана? Нещо се случва тук. Чакай! Това е... Този обелиск е като... тези World Stone-овете, всъщност. Я? The mechanism rendering of the World Stone is remarkably detailed. The first sight of it stirs the memory of your first encounter with your mythic powers. Абсолютно, между другото. Даже това, което го пише е много интересно. Какво стана обаче? Нещо падна върху нас. First memories. Чакайте са. Whenever the owner of these memories receives a critical hit, they gain immunity against critical hits for the next 2 rounds. Имунен на критик. Значи правят ни един критикал и след това няма да могат да ни правят. Добре, окей. Аз съм за. Това ли беше от тук всъщност? Окей. Я да видим сега порталите. Така, минахме през 6-тия портал. Сега 3-тия портал. След това мисля, че трябваше да минем през портал номер 12. Само че да видим дали беше така. Значи портал 12 и портал 9. Портал 9 беше този началния портал. Остава сега. Защо не го виждам? Къде е? 9 е тук. Значи тук сме накрая. Сега трябва да дойдем тук, така ли? Да. 9-12. Добре. Как отивахме там обаче?
О, това ни върна много далеч. Ама нищо. Сега трябва да минем през целия път тук. Така. Много странно, че ме връща при този портал, при положение, че още не съм за там. Чуда се дали не се рестартират през някакво време, защото нали, ние се бихме тук такова алба. Те всъщност ако се рестартират, ние ще сме някакви много назад в нещата. Да. Чакайте са. Трябваше да използваме един Greater Restoration на Конко, защото това има негативни левели 2. Така. 2 permanent levels. Level drains. И сега трябваше да дойдем ето тук. Да. Мога ли направо отсам? Или ще трябва да дойдем задължително от тази страна? Сега ще видим. Не, мога ето тук. Окей. Така, портал номер 12. Виж как ги забелязахме тия интересни работи. Тоест ние сме могли да открием загадката и по този начин, може би. Ама не. Тогава пък нямаше да знаем в какъв точно ред са тия числа. Така. Сега къде сме? Сега сме тук. А реално трябва да дойдем ето тук. Последния портал. Добре. Значи сега трябва пък да се върне наобратно. Това малко няма лойка. Че не разкарва точно по този начин. Ама какво се прави? Последното е 9. Да видим какво... Дали ще ни закарат... Аз предполагам, че портала ще ни закара някъде другаде. Сега, като минаме през него. Ама ще видим. Ето ни тука. Номер 9. Намерихме го. Тук само да няма бой. Защото ние изядохме бая кютек до сега. Много ни маризиха. Тук сме в някакви... отсам е изхода. А тука? Intricate component. Component of unknown but most likely incredibly complex mechanism. Това пък къде се използва? Може би в из, като отидем, ще можем да го използваме. Тук намерихме сигурно този е плюс 7 амулет. Scroll Synchronization, да, Flawless Amulet of Natural Armor. Аз съм с... моя не е Flawless обаче. И защо не е Flawless? Mitral Full Plate. ...4D6 с Fire. Добре. Flawless. Какво ще рече Flawless? The bonus does not stack with other natural armor enchantment bonuses. In addition, this amulet grants its wearer damage reduction of 5. Сега в момента имам 53 армор. Ако се сложат този амулет, продължавам да си имам 53 армор. Само че сега имам и още 5 damage reduction. Which is absolutely beautiful. Тука плюс 8. Cancel immunity to fire and acid. Обаче ако ме удари дракон, нещата стават страшни. Добре, не. Това не е проблем. Ако сме плюс 6, сега ще станем плюс 7. Така. Тук имаме вече амулетче, което може да си сложим плюс 6. Също. Къде отиде? Къде отиде яки амулет?
Аз ли не виждам? Ето. 6. Mighty Frenzy. Така, имаме много амулети на плюс 5. Това е ясно. Globes of Dueling никой не ползва. Какво още намерихме? Globes of Entropy. Като цяло, нищо кой знае колко интересно е. Тия коланчета са готини, обаче все има някакви по-важни неща, които да си дигна. Колкото те. Тук може да се възползваме от едно, ама този демон, на който призоваваме мене, много си ме кефи. Това нещо ми дава 2 атака и бонус. 2 бонус на атака и на демидж. Като направя critical hit, много е добро. Тук имаме 4 strength. 8 constitution. Vulnerable to negative energy and unholy damage for 2 rounds. Като направим critical clutch of corruption. Vulnerable to negative energy. Обаче мога пък да си сложа още малко strength. Знаете ли тази работа? Тук. И да го премахна това. То will saving throw DC 28 не е много. Ще си смъкна малко кръвта, но пък ще мога да вдигна още повече демиджа. Ще имам повече dexterity, което означава повече армор. Тук имаме ли армор check penalty? То е едно максимум dexterity, значи няма смисъл. Ще получа едно стрейн повече. По-скоро май няма смисъл. Това обаче пък ще получи и демидж повече. От друга страна. Може би не. За сега няма да е, пък ще видим в последствие дали ще е окей. Тук сме си екстра и тук естествено сме perfection. Тук сме physical perfection плюс 8, което е жестоко. И сега какво? Сега трябва да се тръгнем през the other side of threshold. Това къде ни върна сега? В самото начало. Аз от самото начало... да, сега трябва да дойдем насам, за да излезем от the other side of threshold. Идвай насам, приятелю. Така. Тук сме взели абсолютно всичко. Мисля, че направихме абсолютно всичко. Освен ако тая част, която намерихме сега, не е за някъде тук. Това ще трябва да го видим в последствие, защото сега... Не мисля, че е за тук, защото направихме всичко навсякъде. Освен тук, примерно, ако мога да работим нещо с тия машинари, което ме съмнява, затова се тръгна. Може да направим един рест, by the way, само не беше лошо да направим един рест така, докато бяхме тук. Защото мога да нямаме друга възможност. Verbal exchange has been initiated and will be recorded in my memory. I'm waiting for an explanation. I am a primordial inevitable. I am the guardian of magic. My task is to monitor instances of dangerous, experimental, unsanctioned magic and to neutralize them if they pose a threat to the integrity of the world. The magical experiment Varilu Vorlesh, which endowed the commander of the Fifth Crusade with mythic power, has exceeded the limits of safety. A battle between the experimenter and her subject threatened to create a cataclysm even greater than the world wound. The problem required immediate resolution. The extermination of the commander was deemed impermissible. Axis approves of his struggle against the world wound, regardless of his motivations. An alternative decision was made to weaken the commander to a safe level. The excess power was isolated and placed in a secure artifact repository. One factor was not accounted for, Someshnik. They managed to disrupt the stasis of the excess's world, fill it with anomalies, and warp the logic of its inhabitants. Warning, secure contents under threat. The repository is under attack from Someshnik's anomalies. Request. The excess should help protect the repository. Reinforcement of the minor keystones and eradication of anomalies from the artificial creatures inhabiting this world will contribute toward this goal.
Why should I help you? I see that restoring order to the world is insufficient motivation for you. Валмалос is silent for a time as though he is thinking. I propose we agree to the following terms. You help me to keep my repository intact, and I will return the excised part of the commander's power to him. You, Excess, will continue to exist in my repository until the end of time. You will be permitted access to the other side of the repository, and will be able to create your own world as you desire. Whoa. Aren't you upset that I broke your inevitables and destroyed your keystone? Their loss is not critical to the functioning of my repository. Wait, didn't you say that restoring the commander's power would be dangerous for the world? For reasons of precaution and risk mitigation, when I extracted the mythic power, I isolated more than the minimum amount required, in line with standard inevitable safety protocols. I have a lot of questions for you. Ask your questions. My answers will always be truthful. Why did you take the commander's power but not a real Vorlash? The commander's mythic power exceeded that of a real Vorlash. Ролнал съм 2. Трябваше да ролнем 3. Разбирате ли? За какво става дума? Имам ли сейф? Не съм сигурен. Къде е този аутсейф? Къде? Три минути след нашия quick save. Аз къде се quick сейвнах? Аха, след като направихме това и после разхождах из порталите. Това дали е отнело 3 минути? Autosave, the other side. Искам да успеем да му го кажем това, да му се не види. Да видим какво ще стане. Commander's mythic power exceeded that of a real Vorlash. Това му е отговора. Как мога от 3 точки да ролнем 2, така, разбирате ли? Сега не знам това къде ще ни върне. Да, му се не знае. Чакайте да видя. Може пък да ни върне на изхода. Това е автосейв. Би трябвало да ни върне на изхода. Да. О, добре. Чакайте сега. Нали? First Memories, добре. И аз имам тая част. Предполагам, че трябва да е тук. Да. Оп, добре, значи сме взели всичко. Взели сме всичко, екипирали сме всичко. Нали? Да, окей. Добре. То. Значи не е било толкова далече сейва. Слава Богу, че имаме аутосейв. Вижте как е тук играта много ни помогна. Alrighty then. Искам да мога да му кажем това нещо. За да видим смисъл да съксидаме, да видим какво ще ни кажа. Waiting explanation. Така. Тези неща ги слушахме, затова ги преминаваме по-напред. Why should I help you? Until restoring questions. Why did you take the commander's power but not the real Vorlash? The commander's mythic power exceeded that of a real Vorlash. You cannot help but notice that Valmalos has not answered your question. Аз съм безкрайно разочарован. Отговорът беше същия, единственото имаме някакъв малък инсайт, че той нарочно не ни отговаря. Why do inevitables think they have the right to interfere in other people's lives? That is my function. That is how the Axiomites made me. As a result of my actions, the universe is safe. I understand this inevitable's motivations well. He is simply fulfilling his duties. It is unfortunate. In the course of fulfilling his duties, he is stopping me from fulfilling mine. Reggio's hand casually moves to his weapon. What is this world? This world is a repository of dangerous magical objects created in the plane of Axis. It exists outside of time, and time does not exist within it. Each extracted object exists in the time in which it was extracted.
I am the custodian of this repository. This section of the repository was created especially for you, XS. The surroundings and inhabitants of this world were drawn from the memory of the commander of the Fifth Crusade. This section would have remained in stasis without Someshnik's incursion. Their influence has disrupted the functioning of this world, introducing an undesirable dynamic. If not for Someshnik's interference, you would have remained forever in the version of Threshold created just for you, Access, fixed in place and free of any harmful desires, able to enjoy the eternal harmony of stasis. Aha, dobra. What else do you keep here apart from me? Artifacts capable of destroying the world. Chaotic creatures capable of destroying the world. Instances of excess mythic power capable of destroying the world. Answer me directly, yes or no. Is Real's excess mythic power also in your repository? Yes. The exact location of Arilu Vorlesh's excess is classified. Валмалос takes his time in answering. Не му се отговаряше съвсем. Tell me about Someshnik. Enemy. Threat level critical. A primordial protean. They sow chaos wherever they appear. They destroy planes, expanding the borders of the maelstrom at their expense. Someshnik was defeated and locked in the repository for all eternity. Wow. You have answered all my questions. Confirmed. Alright, I'll help you. Какво да го Your правим? ascent is confirmed. Agreement concluded. Protect this world from destruction and then go to the repository exit leading to Threshold. New task. Defend the repository exit against Someshnik. Добре. Значи сега какво? Аз трябва да отида до East, by the way. А тук се почнаха да се появяват някакви типове. Оп, вижте, тук има такива неща, които трябва да оправим. И трябва да отидем до East също така. Добре. Дайте да изчистиме пътя до към при нашото местенце. Аранка. Коя е Аранка? Човече. Аранка не знам коя. By the way. Who is she? The blue-eyed bird is engrossed in studying stacks of crumpled pages, which are bathed in an anomalous shimmering gaze. She feverishly whispers something under her breath, and from time to time she grabs a pencil and jots down some notes. She does not notice you right away, but once she does, she cries out, "Commander, I've been searching for you. I meant to go searching for you. Come and see what I've got. Who are you?" Is that a philosophical question? Let me think. If I say that I am Aranka, a bard by vocation and worshipper of Desna, it sounds trite. If I say that I am a free crusader who has followed the famed commander all the way from Kenebris, it sounds pompous. You're a follower of Desna from Kenebris? It is wonderful to meet a fellow sister in faith. Orishel breaks off before adding in a whisper, "Albeit not a real one." Wow, a succubus who believes in Desna. We've never heard of such a thing. It is a pleasure to meet you. Wait, you didn't come from the Portal of Wishes, did you? I heard some folks in the camp talking about wishing for good demons. No. You think I came from a portal? What portal? I'll tell you all about it later. I have an answer to your question, Commander, one that is both succinct and poetic. I am Aranka, a fighter-light lure, whose strings are strummed by the free winds of Elysium, and the loyal companion of wonderful Azata by the name of Justin. Yes, that sounds about right. Азата. Азата е митичен път, който може да изберем, обаче ние не избрахме него, избрахме ангелския митичен път. Тоест, ще се срещнем с Аранка, ако тръгнем по Азата митичния път. Много интересно. What are you holding? This is the last requiem of Maestro Echo, completed. Do you understand? He died before he could finish his last work, but here it is. I have seen the Maestro's handwriting 1,000 times. This is the real thing. Aranka gazes at the sheet music like its precious relic. And I have many more treasures that are just wondrous. Many, many more.
Where did you get this sheet music from? It was a gift from the Portal of Wishes. That is why I came to your camp, to tell you about the portal. Oh, it's so marvelous. Portal of Wishes. What's that? It calls itself that because it is a portal and it grants wishes. It just appeared out of the blue one day in the middle of the Free Crusaders camp on our flying island. It's such a sweetheart. It can give you whatever you want, even things that don't exist. Now the whole camp is inundated with all kinds of things that we wished for. I thought it would be very mean not to tell you about this marvelous miracle. Everyone should hear about it. Who are the Free Crusaders and what is this island? The island is your island. The flying island that you lifted into the air with your Rosata power. As for the Free Crusaders, that's us, your fighting force. Treants, mimics, Desnans, halfling warriors, noble bandits, and anyone else who doesn't like the wound, but who doesn't much like army rules and regulations either. It calls itself the Portal of Wishes. Don't you mean you call it that? No. Well, yes we do, but so does it. It's not an object, it's alive, and it's friendly and funny, and such a dear. What do you pay in exchange for these wishes? Is this portal dangerous? It does it all for free. No contracts, no traded souls, deals or debts. It's no lousy devil. The portal does everything above board. And no, it's completely harmless. Как разбрахте, бе, бат? One of the halfling warriors wished for a rather silly thing, a sword with 4 blades, sticking out in every direction. Of course, it was only a matter of time before he tripped and impaled himself on his own weapon, but the portal enchanted the sword in advance so that its blades could not wound its owner or his friends. Wasn't that considerate? I'll go and see this portal for myself. Excellent. Now listen carefully. The portal is usually asleep, so you have to wake it up if you want to make a wish. In front of the portal there are 3 chests. You have to place the correct items in them. All these items must be found on the island. You cannot bring them with you. You need to find something shiny and deceptive, something sonorous, and something light and very beautiful. At first I just put whatever I found into the chests until I managed to wake the portal up, but later I learned the required combination. Also, all 3 objects must be from our island. I don't know why, but the portal looks down upon other trinkets. The Free Crusaders have got all kinds of loot there, so I'm sure you'll find what you need. Remind me, how do I wake the portal of wishes? 3 chests. You have to place correct items in them. All items must be found out. You cannot bring them with you. You need to find something shiny and deceptive. Something sonorous. Something light and very beautiful. What is this? Добре. А как отивам към нейния остров, дами и господа? I guess it's here. Oh. No. This here is an enemy. Така. Защо съм чак там? Нека се приближим. Това и да целим. Аз пък му вкарах бая добро критикъл, че така да си знае гадинката. Добре. Нека да реинфорснем ситуацията в света. Цък. What? Oh, that's not good. Добре. Това беше неочаквано. Мале. Конко сгъна. Сега за жалост няма как и да го хилна. Мога обаче да го направя. Ето така. Protective Look.
И се надявам това нещо да нападне някой друг, а не мене. Добре, всичко е наред, всичко е наред, всичко е наред. Така. С какво съм бъфнат сега? Аз имам Sword of Heaven. Добре, значи ето този трябва да го загинем тук. Човече, не го пропускай така, мале ужас. Добре. Нека да го насилим ето този. Вау! Нападнаме гадинката, значи. Интересно. Ах, как оцеля! Get down! Добре, значи като затваряме тия портали, се появяват такива гадини. Интересно, интересно. Добре. Как хилър е тук, Blackridge Apprentice. Закариус. Закариус? Чакайте, бе. Закариус? Нямам хил. Нямам хил. Обаче ще използвам един Cure Critical Wounds Mass. Ето така. След това още един масов хил. А тук ще използвам. Ето така. Така. Ще трябва да си навърнем някаква кръв на кончето. Добре. Така мисля, че е окей. Сега за Кариус трябва да го видим, обаче тук имам Armor Smith, т.е. Weapon Smith, Blacksmith, Apprentice. Тук има да продадем някакви глупости. Така, тук всичко трябва да изчезва. Така, ти какво са Trident плюс 4, да, как с Warhammer и глейвове, Two-Bladed Sword, много ми се ще да го пробваме, обаче за момента няма как и мисля, че това са нещата. Тук имаме брони, които грам не ни трябват. Тия неща вече са така полезни. Окей, тук имаме така, плюс 5, не знам колко ще ни трябват от тия неща. Dueling, това не ни трябва, това е слабо, това не знам въобще за какво сме го фанали. Physical Form, Physical Perfection, Physical Form, Dexterity само, Thunderous Charging. Тия предмети сега не знам дали да ги продам, да не ги продам, така че няма да бързаме. Това със сигурност не ми трябва, тия флекшерите не ми трябват, плюс 4 пръстен, още по-слаби пръстени. Perfection. Мале 50 бона. Можем да го продадем това. Яко. Добре. Sweet Poison. Така. Другите неща не мисля да ги продавам за сега, защото винаги мога да се наложи нещо да си ползваме. Тук има ли някакъв траш неща? Имаме. И да. Сега да го видим този Закариус. Той какво прави тук всъщност? Това не беше некромансър такъв някакъв андет, или да знам. Сега ще видим. Я сейвам тук. Тук стават много странни неща. Те се появиха някакви типове от места, които не сме експлорвали въобще. Student, you should have come to me the moment I arrived at your camp. It isn't wise to test my patience. Я пъти. The dead man dressed in tatters that were once wizard robes glare at you angrily, flares dancing in his empty eye sockets. Who are you? Who am I? I'm your mentor. The dead man looks at you with suspicion. Have you been taking a stupefying potion, student? Being subjected to hostile mental magic? Or has your vision been impaired due to combat injury? Refresh my memory. Who are you? I am the Archmage Zacharias, former crusader and warden of the fortress currently known as the Lost Chapel. My magical research led to an incredible discovery. I stumbled upon a means to transform oneself into a lich without the need for decades of preparation
and spiritual practice. Това плейтру предстои. Ще бъдем лич и явно това ще е нашия учител. I spent decades awaiting the arrival of a worthy crusader to whom I could pass on my secret, all because of a foolhardy oath I made before my death. You turned out to be that long-awaited crusader, so reluctantly I took up the mantle of mentor. It was under my tutelage that you acquired mastery over death. Well, have my words lifted the veil over your memories, doubtlessly caused by your natural predisposition to absent-mindedness? It appears this dead man is accustomed to treating you with disrespect. It appears this dead man is accustomed to treating you with disrespect. Добре. What do you remember about me? A strange question, but I will answer. I remember you as a sufficiently diligent student who asked too many questions, but one not lacking in the talent or courage required to study the mysteries of death. Your willingness to go against Mendevian traditions to build an army of the dead, harshly punish dissidents, and walk the path to eternal undead impressed me. So what are you doing in my camp? I'm saving you from a betrayal. The dead face is expressionless, but you sense your interlocutor's door irritation. Your servants are corresponding to stab you in the back. Your servants are conspiring to stab you in the back. Who is planning to betray me? Your minions, that raving witch Elianka Camillari and that spineless bloodsucker Septimus. They have already seized control of all the undead in your ziggurat in Is. Why will they rebel? Because you cannot rely on servants who have free will. Only servants you raise yourself will be utterly loyal. Everyone else will sooner or later plot against you for power and wealth, out of envy, to assuage a guilty conscience, or just because they can. So let them stay in the ziggurat if they want. Who cares? Do you think they will remain there forever? They have already begun amassing troops to flank your army and get to you. But by far the worst part is the dishonor they have brought upon you by capturing your ziggurat. That place is the nexus of your power and influence. You cannot leave it in the hands of your enemies. I will deal with the rebellious undead. Excellent. Deal with them and report back to me. I wish to hear how they died in great detail, student. Аз направих сейвче, нали? Какво ще стане, ако го нападнем? I do not appreciate your tone. Why, all the foolishness. I am immortal. I do not have the time to play your silly games. We will resume the conversation after you've calmed down. Lich does sound annoyed, but he makes no attempt to defend himself. Закариус направо... направо пръснахме. Какво е това? Taberdin. What? The man, who is looking a little worse for wear in his dirty clothes, is mournfully gazing into space, not paying you any mind. His head is slowly adorned with golden crown, bearing an engraving that reads, I am king. Who are you? The man's glazed eyes shift to you. He opens his mouth and you're instantly engulfed in a suffocating cloud of stale alcohol. Your keen sense of smell discerns the heaviness of strong black beer, the sharp oaking hints of whiskey, and dry sourness of wine, and the heady sweetness of honey liquor. Today, however, you wish your sense of smell were a little less keen. The man barks in a cracked voice. I don't know you. Who are you? There's not a single sign of recognition in his bleary eyes. I'm Justin, the commander of the 5th Crusade. The 5th? That's a lot. Sounds rough. So then, who am I? He gives you a puzzled look, stares at his boots, then scratches his balding head with an expression of profound confusion. I see a drunken vagabond who stole a crown. We'll see, that's just your opinion. The man's tone switches to that of a seasoned lout.
Hold on there. How dare you talk to His Majesty like that? Oh hey, I'm His Majesty. I mean, my Majesty. I mean, you're my Majesty. You know what I mean? Nah, you know what I mean? After being put to the rigorous intellectual exercise you inflicted, the man's mind begins to stir sluggishly. With a look of blissful epiphany, he pulls out a flask. It's empty, but he perseveres and manages to shake out the few remaining drops, and some semblance of consciousness appears in his eyes as he sighs. I'm all out. The man glances at you and smiles brightly. Oh, Commander. Hi there. I mean, greetings to you, my brave general. Would you do your good King Taberdin a service? I have a few questions for you. My Majesty generously grants you an audience. Just ask. Have you at least remembered who you are? You bet. I'm Taberdin Quintissimus Hierophantine, heir to the dynasty of Sarkorian kings who have returned from exile, and you, noble warrior, gave me my family's crown back, right? For all the bombast at the beginning of Taberdin's speech, by the end of it, he seems to have stopped believing his own words and is now looking at you apprehensively. You're no king, you're a laughingstock. Really? You know, for some reason I feel like I'm a bit of a king. Taberdin grows pensive, contemplating the depths of his own memory. What are you even doing here in the first place? Do not speak to your king in such a dismissive tone. He has enough on his plate as it is. My poor lands are being trampled by unholy demon hooves. The people despair, they call out to me, hoping, sending their complaints. His Majesty set out on a journey across his realm with his good friends and loyal comrades in tow. Come to think of it, where are they? Oh well. Anyway, I have dipped in the world 1 mile. We rolled down the grey road, and at every spot where you defeated demon army we ran, celebrated your glorious victory. It went swimmingly all the way up to his, and after that, I can't remember. Това е било толкова glorious, толкова са пили и го порясвали, че той човек чак помни вече. How do you manage to avoid getting eaten by demons on the way here is beyond me. Добре. What do you remember about me? I must admit, not much about you in general. I remember that you are well cheerful, and that your jokes are funny, and that your dressing is a lot more fun than anywhere else. You've got rivers of beer and wolves cartwheeling down the streets, and if demons get close to the walls, you'll tell them a wisecrack that will make them split their sides, and they die. That's it for this round of questioning. When you say the word round, sweet, dreamy haze falls over Taberdin's eyes. It looks like he could really go for a round of something. What service do you wish to ask of me? Taberdin is mysteriously silent. Is this pause for dramatic effect? His Majesty opens his mouth and expels the contents of his stomach right at his feet. Oh, Gru. The horrifying sounds that he makes during the process have some primeval fierce bite to them. Then again, they could just be considered absolutely disgusting. Yeah. Taberdin delicately dabs at his mouth with a filthy handkerchief. Where was I? Right at the service. Last night my Majesty had one too many matters of state to handle. Very exhausting. And he would really use a drink of some refreshing moonshine elixir. Taberdin's speech is slurred, but you understand what he's saying to a degree. If you bring me all the ingredients I need for it, I'll give you a kindly reward, because I'm a king. Kingly reward. Добре. Who needs that moonshine anyway? I've got a little something here. Have some. What's the recipe for this magical elixir of yours? Taberdin's mumbling is like verbal slush, but you're able to pick up a few words. Donkey's moss into the pot, ratchweed, the blackish sort, into the pot, gugberries into the pot,
a ripe mold bloom root into the pot. No anomaly, don't put any in the pot. And make sure you remember what goes in the pot and what doesn't. He cackles and winks his finger at you. Okay. Не искам да му давам повече алкохол. It doesn't sound like a very good recipe and I doubt any of these ingredients actually exist. Не, ще го направим това. I'll get you your moonshine ingredients. You need my elixir. Anyway, get to it. Hurry. My head's going to kill me before long. Reggio's voice is seething with the cold fury of a veteran who just witnessed someone defecting on his regiment's banner. Defecating his regiment's banner. I can recommend you another wonderful remedy. Several, in fact. A barrel of cold water splashed on your head, a dozen lashes, 10 laps around the camp, and a month of trench digging. I assure you, the effect is truly therapeutic. My good sir, you can't drink liquor, especially not in such a state. Allow me instead to give you a potion that will cleanse your body of all poisons and ease your headache. Bah, all healers are the same. You can't do this, you can't do that. I'm a king, I can do anything. So unless your potion's got alcohol in it, you can chug it yourself, Doc. I have other things to do. Добре. За тук забелязвам, че се е появил и Лариън. My good old friend the angel. The majestic angel turns his noble face to you and offers a dignified salute. Well met, brother. The glorious hour is at hand and my heart trembles. Greetings, friend. It's good to see you. I too am glad to see you, healthy and brimming with strength. May heaven grant triumph to your righteous host. Welcome to the camp. I gladly accept your hospitality, but I am afraid I must ask more of you. Targona, my courageous sister, is in peril, and I beg that you help me save her. What happened to Targona? She has been taken prisoner by nefarious forces. The angel's words are unusually vague. She is trapped in a cave beneath the city of Is, and she is powerless to escape it. What happened exactly? She was deceived. Monsters that reek of wrongness and confusion managed to take advantage of her compassion and lure her into a trap. They are killing her slowly, hour by hour. I do not know how long she will endure. So she's being held prisoner by nefarious forces. Sounds vague. Is there something you're not telling me? The angel frowns in frustration. It is clear that to him lying is an entirely foreign concept. I am sorry. In truth, I have not told you everything, but it is best that you see what is going on with your own eyes. I would rather not have my careless or hasty words sow distrust toward anyone. The angel's words are evasive, but he seems sincere. I will head to Is and help Targona. I thank you from the bottom of my heart, Commander. I will immediately go there as well and assist you in any way I can. Значи трябва да отидем все пак отново до Из. Това е което е. Интересно. Добре, аз трябва да ресна тук. Преди да го направя това, искам да се разходим из тази територия и да затворим другите порти, които са. Другите аномалии. Ще имаме една тук и имаме една тук, поне колкото виждам. И май други няма за сега. Ще видим. Въпросът е някакви неща да не ни срутат от бой, защото тия правят доста демидж. Опа! Ала тук, приятелче ти. Пляс. Тази ме кефи. Критика ли му раздава просто много кефи. Ела бе. Това пък от кога има Mirror Image, бе? Даже не го видях. Добре. Аз обаче мога да ми правят тук така. Sometimes that's all you need. Какво още има тук, бе? Което не виждаме. Интересно. Да няма някой още скрит. Не!
Не! Как? Как го направих така, човек? Стрелкинята ми изостана и приключих хода. Аз направо не мога да повярвам. След това няма как да му направя каквато и да е магия според мен. Леко така тук да се прошмугна. Така. Ти. Аз мога да го цапна все пак. Какво като го цапнах, нищо не стана. Направя на този един така. Окей. Това ще ми направи толкова демидж на мене, бе, човек. Ужас. Няма значение. Така. Сега, тук знаете какво трябва да направим. Тук трябва да му направим стън. Съответно, аз го започвам. Обаче не стана. Тук няма да е лошо да му направя един пел. Добре, махнахме му някакви неща, което е хубаво. Сега направо го започвам. Тук има ли нещо, което мога да му направя в момента на този тип? Някоя яка магийка така. Мога да го изджаскам с един Bolt of Justice. Ай! Това фул атака ли беше? Не беше фул атака. Аз не мога да го удара ли, бе, брат? Красота. Патент се, убивайте го това! Върка ли са? Какво се случва тук, бе, мен? Бате, не! Това трябва да го убиеме по някакъв начин. Сега ако моят герой не го убие, то ще ни при... Добре, оцеляхме някакси, всичко е наред. Вау. Добре, това е сериозно, може да бъде. Как така ми правят? Къде ми правят толкова много демидж, бе, човече? Аз не съм сложил лайт аурата тук 100 години, няма значение. Ще направим един максимум хил. Максимум хил, тук последните... Така... глупости, които си приказвам. Максимум хил е по-добре от минимум хил. Само това ще ви кажа. Можете да има максимум хил. Така. Нищо ще се възползваме максимално, надявам се. Йоз е тук. Кой е този? Аз даже съм изтървал къде е аномалията ли? Не съм изтървал точно. Но тя е тук покрай него. Добре. Дайте да направим един сейф. Ще говорим с Йоз, ще затворим аномалията. Ще видим, надявам се да намерят най-много време. Кой си ти, бе, приятел? Come on, your worthless slave prostrates himself before you. The demon gives you a swaggering bow. Remind me, who are you? I understand, your slaves are so great in number that the faces of even those closest to you are not worth remembering. I am Yos, leader of the Illusioneer Assassins Guild and your faithful servant. Glory be to just. What are you doing here? I'm hunting down unworthy creatures, eradicating all kinds of aberrations that could attack your forces from behind. Have you noticed the startling increase in their numbers recently? They can look like demons or mortals, but there's something abnormal in all of them.
I made a habit of tracking them down and killing them, for the good of your mission, of course. I remember killing you. Your words ring hollow. Or was that a threat? Yours barely ducks his head and hunches his shoulders, but his wide grin tells you that he is not afraid of you. What do you remember about me? I remember that you came to Oceaneer a nobody, and within days you had the city eating out of the palm of your hand. Shamira, the Ardent Dream, lost her throne, and demons began flocking to the Midnight House, eager to earn even the tiniest silver from your favor. You led the howling horde of abyssal spawn to Golariъn, and all bowed down before your might and brutality. That is how I remember you, and that is how the abyss remembers you. Abyssal spawn to Golariъn. Тоест, като демон, може би ние нападаме и разбиваме крузейдерите. Това ще е много интересно. Също да се види. How can you be of use to me? I'm planning to kill someone for you, my lord. Someone dangerous. Someone who wants you dead. Who are you hunting now? Shamira, the Ardent Dream, has abandoned the Oceaneer and the Abyss. She has come to Golariъn. Now that beast is roaming the mortal plane, killing all in her path, and she is coming for your head. I plan to help you to get rid of her, but I need your advice about how best to deal with her. What compelled Shamira to leave her cozy nest in the Abyss and come to the material plane? She was sick of being Nocticua's right hand. Since the Lady in Shadow isn't planning to invade Golariъn, Shamira decided she would lead the incursion herself. What exactly is she doing? Devouring the souls of anyone who strays across her path. Shamira always did have a taste for mortals, but right now she is on a binge of untold proportions. It appears she is becoming more powerful with each soul she consumes. Why do you need my advice? Yours falters for a moment. Perhaps I'm slightly anxious about confrontation ahead. Shamira was exceptionally powerful before, and now her might is even greater. I have some advice for you. I humbly receive your wisdom. How should I prepare for this fight? Which plan should I choose? I have plenty of suggestions. Number 1. Did you know that the practice of performing fearsome pre-battle dances is widespread in Garun? The dances are designed to raise the spirits of the most bloodthirsty warrior, to ensure good luck in battle, and of course, to strike terror in the heart of the enemy. Number 2. I don't need to hear anymore. Dancing in front of Shamira is something I will not do. Look at yours. You see right through the lying scum. He's planning to betray you and switch his allegiance to Shamira at the first opportunity. Добре. I know you're planning something. Don't be ridiculous, Commander. Yours laughs nervously, but you notice the spark of fear in his eyes. Start off with a dirty trick to weaken your enemy. You're so wise, Commander. I will be sure to follow your advice. Now, if you allow your servant to take his leave of you, I must prepare for battle. Deal with Shamira, значи. Ела тук, бе. Да разбием и тази годинка. Сега аз мисля, че тази година тук не е добра идея да й се приближаваме много. Все пак, защо не? Аджастваме така. Така. Good job! Тук има нещо даже. Адското. Супер. Добре, и сега? Чакайте да си да докараме кончето и сосиалката насам. И сега ще трябва да реинфорснем реалитите. Обаче аз пак ще сейвна тук. Защото знаем, че се появяват години след като реинфорснем реалитето. Цък. Лошо.
Те се появиха на много гадни места обаче. Това е последното, което трябва да разбиеме. Това ще ни насъни човека. Това е кофти. Мале. Много демидж, много нещо. Добре. Аз всъщност мога да дойда насам и да направя така. Бам! Вземи този стън, братко мой. Така, тук сега даже ще пробваме да направим още един стън на това нещо. Всичките ги стън направим. Айде да се знае. Така. Така. Alrighty then. Сега не мисля да използваме повече магии, така че това ще си го доубиеме по нормалния начин с героя. Е така. И нямаме никакви други... Чак са. Какво стана? Тук затворихме всичко добре. Alright. Остава да скачим сам сега. Видим какво ни очаква тук долу обаче. Тук обаче има... видях противник. Машини. Не е добре. Чакайте са. Сме да направим адърс така и... идеално. Добре, тук също сейваме. Значи всъщност големия ни етап е Deep Shadow Frost. Deep Shadow въобще не ме притесняват. Hey this. Ау. Ау. Имаме Deep Shadow в шок. Няма проблем. Като си в Frost, я вземи този фаер. Този не може да се движи ли какво? Защото направо се прецака. Така, сирокото не е добре. Че го има. Мисля, че тук е добър момент всъщност да се... Чакайте се. Аз ще изляза от това нещо обаче. Сега не мога да си пусна меча, обаче пък ще ми правя фир. Те са имунни, да му се не знае. Това нищо. Ау. Ау. Така. За това говорим. Това сега не е хубаво, което става. Обаче... Аз дали мога да им метна нещо интересно. Не, това спа няма магии вече. Аз направо вече няма магии. Това нещо ако го цапна. Това направо се скъсва. Батец.
Well, that's highly uncool. Чакайте малко. Не мога да правя магии, защо? Защо? Бате, как се прецаках хода на магиосника, човек. Просто не казвай на никой. Много беше грубо това, което го направих. Ситуацията е много зле, както се вижда. Аз вече нямам хилове. Особено много. Пробвам тук да не хилвам леко. В общи линии. Тези защо ни правят толкова демидж, не мога да разбера между другото. Селф. Може ли да се изправи? Бе, стига съм стоял така, да му се не види. Защо бързам? Правя много глупости, много глупости. Право не издържам да правя глупости. Добре, убивай ни, айде, че право не е истина. Ще ми убият героя, бе, мен. Те ми убиха героя, бе, мен. Не, аз трябва да го хилна. Как да го хилна? Те убият ли ми героя, аз съм тук. Аз знам как ще го хилна, сега ще видим. Така. Така. Сега, тук трябва да направим скрол. Какво има? Secret Invisibility, това примерно няма да ми трябва. Сега, скрол имаме на Mass Heal. Чакай, къде беше скапания Mass Heal? Сега пък. Имахме 9 скрола Mass Heal. Трябва да ги намеря. Сега се пада голямото търсене на тъпите скролове. Сега бързам и няма да ги намеря в никакъв случай. Леса, какво става? Така, бяха някъде тук надолу. Спомням. Така. Само монстър, имаме разни неща. Трябва да направя в момента някакъв хил, защото ако не го направя, ще ни убият героя. И големия купон приключва. Скрол. Да, това е добро начало. Това не спира, лата. Просто не спира.
Стънаха ми героинята, човек. Така. I'm trusting you. I can do this. Run! Run! Forest! Сега трябва да изчакаме тия неща да свършат. Добре, те пък свърши. Екстра. Така. Това да ги хила така по принцип. Не бе. Стоп. Заши. Този хилинг уел мене не ме хила за жалост. Коткото кончи. Не може да се дореди. Не. Каквото го е хилнало, го е хилнало. Добре. Момент. Сега аз тук се притеснявам, често казвам да продължа така, защото нямаме никаква кръв. Никаква кръв. Мога да си направя един масов хил, който така лекичко да ни навърне. Ама е доста притеснително да продължаваме. Все пак ще видя какво ни очаква тук. Мефистофелес. Бата ти изглеждат много страшнички, така да се бием с тях без да сме реснали. Я да видим какво става тук. Са някакви трима. Мефистофелес. Greetings, Commander. The tall devil smiles archly at you. His two identical copies flanking him either side, not politely. I've arrived to assist in your crusade, just as before. Who are you? All three of the devil's copies look at you in astonishment. How easily this mortal creature has forgotten who it was that opened the gates of hell to him. I am Mephistopheles, ruler of Caina, archdevil of hell, and I dare to hope your faithful ally. The archdevil Mephistopheles is the ruler of Caina, the 8th layer of hell, where he keeps many of hell's greatest secrets and contracts. Mephistopheles originated as the consciousness of hell itself, predating Asmodeus' discovery of the plane. When Asmodeus and his followers entered hell following their exodus from heaven, Asmodeus traveled into Caina and tore hell's very flesh from its bones, reshaping it into a being he named Mephistopheles. The newly formed entity, the first true devil, pledged to oppose Asmodeus' enemies as if they were its own, and became one of Asmodeus' closest lieutenants. I humbly note that without my invaluable help, you never would have managed to secure such an advantageous contract with hell and sink so low. It is thanks to the harshness and ruthlessness I have instilled in you that your forces are now but a step away from victory. What do you remember about me? I remember you as a promising, merciless judge whose name struck fear and awe in the hearts of all. A fine start to a career, one more befitting a devil than an eon of that. Nonsense, I remember it all quite differently. I remember that you surrounded yourself with useless buffoons who clamored for your attention and brought you no benefit. But when circumstances required you to make a serious sacrifice and chose you judiced that ballast. First you were corrupted as Alta, and then you became an exceptional devil. Welcome to the Crusader camp then. I thank you for your hospitality. I have no plans to abuse it, and I intend to leave the camp as soon as you render me a service and free me of this tedious repeat existence. You're not welcome here, devil. I see you're in no mood for a productive discussion. We'll return to this matter later. Значи, може би все пак трябваше да говорим с него. Тук сега има гадинка, да, която ще трябва да бия. Тук е нещо интересно. Няма нищо. Ами добре. Машини, аз мисля,
Така или иначе се квиксейвнахме преди да разкараме дяволите. То така или иначе аз ще трябва да се лоудна преди това, за да видим какъв им е квеста и да го направим. Защото очевидно, нали са все пак в този такъв странен свят. Какъв е то тук, който ми дава? Сигурно е това нещо, да. Ще видим каква е задачката. Съответно ще говорим с тях, няма да ги разкарваме. И ще затворим това нещо в следващия епизод. Така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао-чао.